Всичко е кринч, докато не проработи човек. Всеки един победител е бил загубеня, който е опитал още веднъж. И само тези, които са достатъчно луди, че си мислят, че могат да променят света, са тези, които реално го правят. Това го е казал Стив Джобс, човек, който буквално промени света. Ти си единственият човек, твоето мнение е единственото, което има значение и твоята амбиция ще определи докъде ще стигнеш. Единствено и само постоянството е твоя ключ към успех. Защото всичко ще бъде кринч, докато не проработиш. Така че започни, попитай момичето, стартирай кариерата, запиши първото видео, почни първия бизнес. Всичко зависи от тебе, брат. Всичко зависи от тебе, брат. Ако ти си готов да инвестираш в себе си и да започнеш твой онлайн бизнес, но си мислиш, че ти трябва опит и голям капитал, тази общност ще ти промени живота. Кликаш линка в биото, избираш общност и буквално за 30 дни ще стартираш онлайн бизнес с хора като тебе и ментори, които са генерирали милиони, номер 1 общността в България.